са заклятие против свободата и човечеството. И ако могат народите веднъж завинаги да разберат къде са корените на злото, те ще разберат, че главните и единствени техни врагове са самите техни правителства. Благодаря. Благодаря за вашето обаждане. Интересен анализ. Аз мисля, че тези цитати на Ботев не се нуждаят от коментар. Те са толкова ясни и са в абсолютен унисон с идеите и с теорията и с тезите на анархизма. Добър вечер, следващ зрител, слушаме ви. Добър вечер, вие сте в ефир. Ало? Да, заповядайте. Ало? Да, госпожо, вие сте в ефир, слушаме ви. Добър вечер, господине. Добър вечер, слушам ви. Повод на плащат на 3 месече, аз съм категорично против. Първо, защото това ще много се съмнявам, че ще допуснат грешки, които ще бъдат пак за сметка на нас. Това е по електроразпределението. Искам да засегна един друг въпрос за протестите, народните протести. Да. Вие се изказвахте няколко, че български народ е просачен, че това и онова, че не взима участие в манифестациите. Той не взима участие по един много главен проблем. Защото нашите манифестации не са организирани качествено. Нямаме присъствието на лидери, които предварително да имат съгласа, да са съгласувани тези дати с доста време предварително. Какво ще се иска, къде ще се иска, кой ще говори, за какво ще се говори. Тъй, че моето обвинение е срещу организаторите и срещу лидерите на партиите. По принцип, ние, интелигенцията, пък и вие, знаете, че народните водачи априори са задължени да водят народа. И както Данко някога на Максим Горки предложил хората си, така това е и ролята на нашите да, разбира вашата теза, госпожо. Откъде се обаждате? Да знаем. Защо нашите опозиционни партии, които искат да сменят правителството и статуквото, и не само те, целият народ го иска, не се обединят и вземат принципно една главна позиция, а именно всички сили, за да се свали тази номенклатура оттам. Много си изказвате. Ако имат противоречия, тези противоречия в съгласие могат да бъдат изгладени след това. Смени статуквото. Казахте да се свали тази номенклатура, много меко казахте. Трябва да се използва друго понятие по-революционно и по-анархистично. Чуйте ме, тройна сган. Не е ли по-точно? Тази тройна сган, казано по-ботевски. Все пак, нека да цитира... Всички негативи, които могат да се упражнят по повод на тази власт, са в действие и даже са меко казано. Въпросът е да се реши този въпрос. Ние така може да се живеем години. Права сте. Ама ние 20 години живеем с смяна на правителствата и на управляващите партии и това не реши нито един въпрос. Следователно, нещата не могат да се решат с партии и с водачи. Нещата могат да се решат само с осъзнаване от народа на собствените му проблеми и на базата на това съзнание и на идеи за решаването му, организиране и преки акции. Моля, уважаеми зрители, вие сте в ефир. Моля, национализирайте ефира в следващите минути. Ваше. Добър вечер. Добър вечер, господине. Заповядайте. Приветствам госта ви. Значи, когато слушах днеска новините на всички канали, бех потресена от наглостта на изявлението на този губернатор чешки. Тараделас. Губернатор чешки. Който фактически погазва всички закони наши, български, за да си развева байрака тук. Любов Павлов. Аз ще очаквам утре решението на ДКЕВР, да видим какво ще, защото те казаха, че утре ще излезе, да видим техното решение, дали ще имат смелостта да санкционират или да се подеме някаква компания за изгонване за тази колониална чешка компания, която знаете, аз все толкова ядосам на 3-месечното учителе, колкото те ни надписват страшни сметки. Госпожо, това са чешки мутри, които би трябвало да бъдат наричани само по този начин. Крадат, грабят и отгоре на всичко не четат лекции по морал, а нашите пари отиват за пенсии.
на чешките пенсионери. Чешките мутри завладяха електроразпределението на България и никой не реагира. Това се приема като нормално. Бе. Да, но госпожата казва, че се погазват българските закони, а преди малко другия слушател каза Ботев. Цитира Ботев, законите са за Трябва вълните. централата на ЧЕЗ да бъде подложена на блокада от протестиращите в сряда. Не пред парламента, пред централата на чешката електроразпределителна компания. Къде се намира тя всъщност? Ако някой от вас, уважаеми зрители, знае къде е тая централа, кажете ни. Добър вечер, слушаме ви, ефира е ваш. Ало? Вие сте в ефир, слушаме ви. Добър вечер, господин Ненчев, добър вечер и на вашия гост. Краевски от Пловдив ви се обажда. Да, заповядайте. Значи аз искам да обърна внимание пак на протеста от 14 януаря, ако ми позволите. Да, разбира се. И искам да питам вашия гост дали той одобрява тези действия, които както ги определиха като провокативни на българските младежи, или това според него е една нормална реакция на недоволния народ към тройната коалиция, към тяхното управление. И как трябва да протича според него протестите, когато народа не е доволен към те, които ни управляват? Много хубав въпрос. Просто и ясно. Въпросът е хубав, но и много сложен. Труден въпрос. Не мисля, че е труден. Той пита как трябва да реагира народа. Как да продължат протестите? Не, пита как да реагира народа. народа. Как да реагира народа? Народа трябва да реагира, като излезат няколко стотин хиляди и тогава ще се решат много проблеми, ако не всички. А защо не излизат няколко стотин хиляди? Защо не излизат няколко стотин хиляди? Защото има страх, има манипулации, има противоречиви интереси, има провокатори, много неща, много фактори се събират и в тия 20 години, които изтекаха, ако сте анализирал проявите на народа, ще видите как беше разпиляна неговата енергия, която в началото съществуваше. И я разпиляха с помощта на така наречената опозиция, която започна с СДС, мина през Кобурготски и днеска отива към Бойко Борисов. И тази опозиция не е ли всъщност номенклатурата на БКП? Ако не е номенклатурата на БКП, са слугите на БКП. По-точно казвам, да. Много сте прав. Добър вечер, уважаеми зрители. Ефира е ваш. Изцяло национализиран. Слушаме ви. Не им ли стига на чехците, че се подиграха с българския народ, с турска тоалетна, ами и това още. Да, точно не им стига. Какво искат да ограбят, да остави България без нищо, без абсолютно нищо. Толкова съм възмутена и от български политици, и въобще от управниците. А един въпрос има към вас. Господин Константинов, един въпрос има към вас. По-възмутена сте от 3-месечното отчитане на тока, а не сте ли по-възмутена от непосилни високите цени на тока, наложени от ЧЕЗ? Кое е по-възмутителното? Кажете. По-възмутителното и от високите цени. Пенсиите, заплатите в България абсолютно същото ниво, а цените, храната, тока, парното, гъста, абсолютно всичко се вдига. Безобразие, това е безобразие. Извинявайте, че с такъв тон, много сте права. но съм страшно възмутена. И съм една от тези милионите, които избяга от България. Вие къде живеете в момента? От Швеция се обаждам и всеки ден гледам вашето предаване и колкото пътя го гледам, толкова пътя или се разстройвам, или плача заради тези български... Те не са българи, те са турски подлоги. Едва ли не вече, не знам как да ги нарека. Прави ви честно ме изненадвате в добрия смисъл. Изненадвате ми, вие живеете в Швеция, в страната с най-висок жизнен стандарт, заедно с Норвегия, разбира се. Да, и в същото време страдате за нас, като сякаш живеете в България. Какво? Боли ме. Не мога да ви обясня, боли ме, защото аз все пак